Знаеш ли, Яна, когато дойде есента и после зимата... Абе, вие луди ли сте, бе, момичета? Да стоите по това време на този път? Ми, ако не ви бях качил, знаете ли какви неща могат да ви се случат? Поли, а ти тая вечер да останеме тук? Яна, ти чуваш ли се? Ами, джулая? Да, ама е тъмно и вали. Ще си спомняме за този момент и за това лято. Ама тя е с нас. Съжалявам, след като с вас се вземеш такси. Момчето ли ще водите на морето? Да, за къде без нея? Как се казва? Ера. От еротика идва. Ония дето все мълчеше. Намъкна се след мене в туалетната. Айде, слизайте. Отворим ли очи, от вътрешната страна на клепачите ще виждаме изгра и ще се усмихвам. Вярваш ли ми, Яна?